Уважаеми зрители, преди да ви представя за втори път стартовите денеситорки на двата тима, нека да разберем кой е любимеца на феновете за месец август. Най-добре представилия се футболист според официалния фен сайт на Нефтохимик. Това е Емануил Манев, номер 77 в днешната среща, който ще получи специална пластика и букет за това, че спечели приза за най-добър футболист на фен сайта на Нефтохимик. Ето още веднъж и стартовите 11-торки на двата тима. За отбора на домакините на вратата с номер 13 Божидар Стойчев, номер 74 Петър Патев, 23 Диан Молдованов, номер 69 Георги Хашев, номер 20 Юрий Иванов, номер 32 Любомир Божинов, номер 14 Момчил Желев, капитан на отбора, номер 10 Станимир Митев, 77 Емануил Манев, номер 11 Живко Петков и с номер 7 Димитър Влагов. Старши треньор Димчо Ненов. Отбора на гостите любимец в бяло и черно. На вратата с номер 1 Диан Вълков, 4 Костадин Ничев, номер 21 Емил Копаранов, капитан на отбора, 13